Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Opel Astra Diesel. Новия модел с хубави алуминиеви джанти, нов нос от Италия, без грам корозия по купе. Хубав и запазен автомобил. Оригинална алуминиева джанта на Opel. 1.7 CDTI. Нов нос, наличен катализатор. Няма пушици, няма проблеми, няма клопане, тропане по мотор, ходова част е стегната. С хубави халогени. Надежден автомобил на атрактивна цена спрямо параметри и година. Полукожен салон. Климатроник, аудио, мултиволан, L пакет. Това е. За повече инфо относно този автомобил на посочения телефон. Желая успешен ден от автокъща AutoActive.